Това е братчето на котка. Това писи, писи, писи. Писи, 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 писи. Виж какво дребно е, ве. Марко. Снимай с него, снимай ме. Това кот. Много е високо, пусни го долу. Вече на сере, човек. Айдеш. Той се изпикая на кръка, човек. Изпикай се на това на кръка. Писи, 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 тук. Явиш. Кочи. И моята котка, като взех, беше изкама нищо. Ве, адското коте, човек. Адското. Виж какво хубаво това е. Някакво Да, беличко. е много пухкало, между. Много е пухкало, човек. Виж как мирише ръката. Да, заигра с Много това. накръв сам. Хапа ме! Хапа ли те? Да, виж. Ве, отхапа ти пръста ли, човек? Не, той Хапи ме. Виж, хапа ме, виж. Ве, пак тъвтища зъби. Яде ли чут? Да. Откъде дойде ти, бе? Ве, как ще го настъпя това, човек? Виж още едно, виж какво е сладко това, човек. Ве, чисто бяло коте, ела тук, бе. Мъничи. Ве, защо си такова готино бяло? Ти си най-голямото газарче от всичките. Я това ще ме охапя. Виж какво му трябва. Коти, я виж. Я ти. Бой. Познавате ли се? Вие сте едно семейство. Това ме заръба и сложи ногтите на пръста ме. Ето ме. Вие откъде изкочихте с котки, бе? Виж го, това го е старах човек. Вземи го при другите, бе. Той капе лука с страго. Бях ти като някаква мишка си, бе, кото. Виж. Знаеш кога стана още, бе? Не. 3 котенца. Ей, сладурчета. Не знам от кой изкочиха от някъде тези котки. Право. Я служи просто на тази котка, виж как ще захапа. Отас ли? Да. Хапш ли? Хапш ли? Просто. Хапш ли? Ай, трябва, че няма време. Ай, чао. Оп.